журналистика, защото това е зона, в която работят изключително интересни хора и професионалисти, и мисля, че те са хората, които трябва да направят това. Аз по-скоро се занимавам с сюжети от фикцията, с сюжети, които се създават от автори. Те са сюжети измислени, те са сюжети метафорични, или създадени истории, и в много малко от случаите, почти в никой от случаите до сега, те не са базирани на реално съществуваща персона или реално случили се събития. Господине? Добре, още нещо да кажа. Аз искам само да... Сигурно ще бъде интересно и някаква провокация. Кажете. Така. Втори слушател, преди да сме дали